специалиста. Тогава обаче има време. Сега подаване към високия Мартин Бачев. Той можеше да играе с топката. Втори опит! Гол! Гол за Мартин Бачев! 67-ма минута, 19-годишният футболист успява да изведе отново Пирин напред. Гол за Пирин в елита. Ето отново ситуацията. Първия пас бе именно към него. С надеждата да отклони. Ето го първия опит. Ето го и втория. С външен удар. Втория път бе доста прецизен. Разбира се, и с помощта на късмета топката остана в краката му след първия опит. Но тази известна пасивност в редиците на зелените, смея да кажа, тук им коства гола. Много никакъв шанс за Дебърлиев.